България е на челните места в статистиките на Европа по пътен травматизъм. А за съжаление, преживяемостта на онкоболните у нас е доста по-малка в сравнение с останалите страни от Европейския съюз. Заради липса на профилактични прегледи и средства за модерно лечение. Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви разкажа каква е връзката между застраховането и финансите. Ако останете до края на това видео, ще научите, че между финансите и застраховането има пряка връзка. Ролята на застраховането е да подпомага личните финанси на отделния човек. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Станил Дерменджиев, финансов консултант от Българска образователна кибернетика и експерт в сферата на здравното и инвестиционно застраховане. Може би ще се запитате какво е общото между застраховането и финансите. Истината, приятели, е, че и двете сфери са доста взаимно свързани и се подпомагат една от друга. Това е така, защото в зависимост от финансовия интерес съществуват и различни застраховки. Например, искаме да запазим нашите спестявания от инфлацията и да ги ползваме след известно време, в период, когато ние няма да сме толкова икономически активни. За тази цел съществуват така наречените инвестиционни застраховки. Примерно, искаме да заделим някаква сума за по-късен период и същевременно да се осигурим елементарни медицински грижи. Съществуват смесените застраховки с допълнителни покрития. Искаме да се осигурим адекватна медицинска и болнична грижа за сериозните болести. Естествено, за това нещо, за тези условия съществуват и здравните застраховки, които покриват изцяло или по-голяма част от средствата за лечение. Искаме да създадем сигурност в живота на партньорката или партньорът ни. Поне в финансово естество, каквото и да се случи с нас, съществуват застраховките живот. Ако можем така да направим едно кратко, леко обобщение от изброеното до тук, виждаме, че основната роля на застраховките е да запазят нашия капитал и съответно нашата финансова сигурност. Ако се случи някакво здравно или катастрофално събитие в живота ни. Както така обичаме да използваме една метафора, застраховките изграждат една своеобразна крепостна стена около нас, предпазвайки нас самите от непредвидени събития, защото ние сме тези, които боравим с финансите, изкарвайки пари, инвестирайки, спестявайки. За да ви помогна да разберете по-добре връзката между финансите и застраховките, да ви разкажа, да кажем, примерно една история, която се случи с мен около преди 15 години. Един мой познат ме помоли да помогна на един негов познат. Неговият случай беше, че синът му катастрофира с кола и получи нараняване на гърба. И съответно това доведе до парализа от кръста надолу. Естествено, синът му нямаше застраховка и се почна една кампания за събиране на средства за неговото лечение. Защото момчето беше спортист и имаше доста приятели. Баща му се принуди да разпродава офиси, които той отдаваше под наем. Събра се известна сума и баща му беше намерил някаква болница с лечение на стволови клетки в Сантяго, Испания. Но не знаеха езика. И съответно тук беше моята роля в тази история. Отидахме на място, помогнах им с квартира и да общуват с местните лекари. Там те изкараха 4 месеца, така доколко си спомням. Казаха им, че се е появила известна сетивност на момчето, но било нужно още време. А те нямаха средства за повече. И така се принудиха да се върнат в България. А момчето си цял живот си остана инвалид. Тъжна история, но не се знае. Ако имаха средства до край да останат, дали момчето щеше отново да проходи, имало е известна надежда. Но поради липса на достатъчно средства, не можа да се стигне до край. Мнозина се задават въпроса, защо да се застраховам? Здрав съм, то на мен няма да ми се случи. Или пък като се застраховам,
само ще предизвикам неприятности. Истината, приятели, е, че такива събития постоянно се случват. Знаете ли, България е на челните места в статистиките на Европа по пътен травматизъм. За съжаление, преживяемостта на онкоболните у нас е доста по-малка в сравнение с останалите страни от Европейския съюз. Заради липса на профилактични прегледи и средства за модерно лечение. Може би роля за всичко това има ниската ни здравна култура и така недоверието в застрахователните компании заради 90-те години на миналия век. За радост в последните години така се наблюдава едно плавно завръщане на населението към застрахователните продукти. Връзката на подпомагане на застраховането с финансите така се изразява по два начина в сферата на здравеопазването. Първо, покрива нуждите от цялостно лечение, без да се притесняваме колко ще ни струва. Второ, осигурява ни на нас предварително уговорени средства, за да покрием ние разноските по лечението, независимо дали ще не стигнат или ще останат. Има така и трети начин, дават ни възможност да се осигурим пари на един по-късен етап от нашия живот, когато няма да сме толкова активни и не можем да изкараме толкова лесно средство. Така, от казаното на до тук се вижда, че застраховането е неделима част от финансите на даден човек. Неговата функция е по-скоро да подпомага средствата на даден човек, ако с него се случи нещо непредвидимо или да не е в състояние да е икономически активен, за да може да изкарва достатъчно средства, необходими да покрива така ежедневните си нужди. Това е така, приятели, съвсем накратко, което мога да ви кажа за връзката финанси за страховане. Разбира се, темата не е пълна, не е изчерпателна, но всеки, който иска да навлезе и опознае тази връзка, аз винаги мога да ви съдействам при желание от ваша страна. Телефона ми е 0884 09 29 84. Пишете ми на Viber и ще си оговорим среща. Не забравяйте и другите колеги от Българска образователна кибернетика. Те също имат компетентността да ви приведат през дебрите на застраховането от гледна точка на вашите лични финанси. Благодаря ви за вниманието. Чудесни сте! Чао, чао и до нови срещи!